Повечето фитнеси губят време в съобщения, записване на нови членове, въпроси за хранителни режими и записване на персонални тренировки. Затова създадох автоматизирана система, която поема тези задачи вместо персонала. Тази система автоматизира 3 важни неща във фитнеса: записване на нови членове, създаване на хранителен режим, в случая еднодневен хранителен режим, и записване на тренировка с треньор. Нека ви покажа как работи. Първо, записването на нов член. Когато човек иска да се запише, системата автоматично събира неговите данни и го добавя към списъка с членове. Така фитнеса ще има винаги подредена база с клиенти без ръчно въвеждане. Втората функция е създаване на еднодневен хранителен режим, но системата първо проверява дали човекът е член на фитнеса. Ако е член, автоматично се генерира хранителен режим за един ден. Ако не, системата го подканя първо да се запише през Gmail. Третата функция е записване на тренировка с треньор. Клиентът избира час за тренировката, допълва и останалите данни. Системата записва часа и автоматично изпраща съобщение до треньора. Така треньора знае, че има нов клиент и може да се свърже с него за доуточняване. Този тип автоматизация спестява време на персонала и прави услугата по-удобна за клиентите. Системата може да бъде персонализирана за различни фитнеси. Ако искате подобна автоматизация за вашия бизнес, може да се свържете с мен.